номер 5 Augen Towers, очень много високо, стойчо младено. Добре, чудесно центрира. Великолепно подаване на стойчо младено. Георги Димитров, ако не греша, неочаквано изскочи от дълбочина зад гърба на белите на Байер и 1-0 в седмата минута. Седмата минута, да, Георги Димитров, капитана, поведе своите. Да видим повторението. Много добро подаване на Стойчо Младенов, малко неочаквано за отбраната на гостите, а като че ли за всички тук на стадиона. Едно много успешно начало. Браво, браво, Димитров. И той аплодира, видяхте паса на Стойчо.